Я се представи кой си. Тайгър, Рамбо. Как се казваш? Това няма значение. Намечти как се казвам, Рамбо, малко на роки, така или иначе, да си го направя 1, 2, 3 без проблем, както някога съм можел. Ей, това искам. Ма едно време, какво си правил? Без проблем съм се набирал така. Аз и аз 1000 зора. Аз помня, помня. На колко години стана? 42. 42. Лесно ли е? Хубава възраст. Не, хич не е хубава. Що? Ама лесно ли е за тези години да се набереш? Не, според мен не е лесно. Не е въобще лесно. Има една на... Дет питах до това магазин, че аз си знам за какво. Една дето... Слушам те. Дето няма... Нямам думи, майна. Дето пред нея да си иба майката преди 9 месеца, ако не съм го направил това със средна ликота. Ама да съм го направил пред нея. Една дет от тук 100 метра има, няма да живее и тук. Ясно. Ей това. Затова ми го Ясно. Кажи сега, каква ракийка обичаш да пиеш? Сливова, троянска слива, вчера бях с нея. Ма без да пиеш сега пред камерата, добре, но съм пил 100 пъти по-хубава троянска слива, а това уж брата ми го донеси, уж троянска слива. Не, троянска слива, ракия, тая е най-разкошната ракия на вселената. Уискито, ако ще, чувал съм, че от до 3 милиона достига, препродадено до 6-7 милиона доларчета. Но троянска слива, заводска или домашна, пил съм заводска, заводска не съм си я позволял. Едно приятелче тук, където на броени крачки ми дади домашна 130 лева литарина, половинка ми дади около 65 лева троянска слива. Ей, това обичам да пия. Да, значи уискито може да е милиони, 7 милиони, а троянска слива заводската е до 255 лева или домашната до 130 лева литъра. Ей, това обичам да пия най-вече. Да, ти ме питаме на Лепът Веско дали има сливи в София. Да, това беше причината. Както тук, защото не съм ходил. Не, седни, стой сега да си говорим. Не помня кога съм ходил в София преди сумати години, а има ли така дървета сливи в Борисовата градина, както тук? Не знам, моят помощник доста често ходи в София. Нямам идея, Борисова. Там тя е колко по-голяма от тая гора? 2 пъти или 3 пъти? А има ли плодове слива при слива, както тук или по-малко плодове? Борови ли има повече? Какво има? София. Не съм сигурен, не съм обръщал внимание. Аз не съм минал през оная градина, а тук редовно. Каква е разликата между тая градина и она? Че тая е по-хубава. Повече сливи има, така ли? Не, една. Тук е, ако е фана, тогава да си иба майката, ако не го направя без проблем, това да си аз 1000 зора. Ей, това ми е филм. Ще си направиш лека по лека, няма никакъв проблем. Ако е фана, една тук да живее на студията. Ти преди много години с какво се занимаваш? Че не си спомням вече. Ами, каквото му отърва, това е директният отговор. Пушени, пиени, трениране. Това ама тренирането ти е било главно. Беше голям спортиш, доколкото си спомня. На мечти искам да съм най-силният на лови. Не става. Така искам да съм на това сама. Мисля ли си да намалиш малко алкохола и цигарите и да са... Не, правя каквото мога. Това всеки го прави. Всеки прави каквото може. Това е абсолютният отговор, нали? Оцеляваме. Да, каквото може. Това е баш абсолютният отговор. Да, разбирам те. Напълно те разбирам. Това е. Добре, в София. А пък дето Троян нито веднъж в София съм бил, ни пълна 3 пъти или колко пъти там, дед викаш, Борисовата градина, сигурен, че няма така хубави дървета, както тук и е по-голяма. И слива няма ли там? Не знам. Има ли сливи там? Не знам, не съм обръщал внимание. Ей, тук джанка, през 3 дървета джанка, виж, бели. Стане ли хубава ракия от тия джанки, като озреят? Средна хубаво става, докато троянска викаш, слива... района, много е важен района, в който расте. Не, има самия плод разликата. Да, зависи от района, в който расте. Не, самата слива. И тук имаше по-хубави сливи, по-хубавите ги махнаха, останаха те джанките.